Господи, Исусе Христе, Сине Божий, помилуй меня грешного. Христа и любовта на Бога и Отца и общението на Светия Дух да бъдат с всички вас. Надявам се да ме разбирате на моя език, не знам. Да. Той е нашия език, Той е нашия славянски език, така че предполагам, че ще се разберем. Благодаря на всички за хубавото пеене, благодаря на моя събрат за това, че ми предоставя възможността да служа при вас. И как да кажа, наистина съм очарован и много радостен от това, че любовта присъства тук в този Божий дом. Имал съм възможността, за разлика може би от много мои събратя, които не са могли да ходят от целия свят, но аз имах възможността да бъда в много. Винаги ми е било интересно как се служи, въпреки че сме едно православие и еднакви сме, но все пак има някаква малка разлика, някакъв нюанс, нещо, което е така малко различно, но тук мога да ви кажа, че наистина намерих това, което трябва да присъства и дай Боже винаги да го има, любовта и причастието. Защото без тялото и кръвта Господне човек няма да има живот вечен. Това е лекарство за душата. Между впрочем, живеем в такова време, където в момента бесовете намират всякакви начини как да отстранят хората от причастие, как да им дадат благовидни такива благословенни мисли, да не се причастят. Или водичка пинал, или не си прочел молитвата преди причастие, или примерно пил кафе, няма значение, че бил цяла нощ на работа, защото аз самия съм работил нощни смени и продължавам да работя. При нас свещениците, които сме в Западна Европа, ние работим и сме и свещеници също време. Аз 6 години съм карал нощно време автомобил, това ми е било работата. И сутринта отивам на литургия. Няма как да не съм пил кафе или да не съм пил вода, примерно. В древни времена е било задължително всеки един да се причастява и правилото 39-то ли беше? Да, 39-то правило, какво гласи 2 седмици, ако човек не се причастява, да бъде отстранен отлъчен от църквата. Той де-факто автоматически се отлъчва от църквата. Отче, извинявай, че бях малко дълъг. Аз мога и още неща да ви кажа. Значи, днес първо да ви кажа и за Евангелието. Но няма да наблягам богословски, защото едва ли достатъчно моя събрат ви е говорил, предполагам, и богословски неща. Аз ще ви кажа по-обикновени, по-човешки, които срещаме всеки ден в ежедневието. По отношение на Евангелието, чудесата, знаем всички, че Христос през целия си съзнателен живот е правил чудеса и не е спирал, не е преустановявал да прави. Както и чудесата с 5 риби и с 5 хляба и 5 риби. По отношение на Светия Архангел Гавриил, знаем, че той е един от висшите ангели, благовестител. Той е благовестил вестта за зачатието на Света Дева Мария. Нали така? И даже и мюсюлманите го почитат като Джибрил, мисля, че беше в исляма. По отношение на това, което ни засяга нас всеки ден, аз първото, което ви казах, беше за това, че наблюдавам тенденция на, за съжаление, голямо законничество на православието в днешно време. Там, където както фарисеите, които са разпънали Христос, и в цялото Евангелие се говори точно за съботата, за съботния ден и дали човека е създаден за съботата или съботата е създадена за човека. В момента живеем в свят, където, за съжаление, много и самите ние свещениците проповядваме, че съботата
е създадена за... Не, т.е. човека е създаден за събота. Обратно. Което е абсолютна грешка. И за съжаление, когато има законничество, тогава отсъства любовта. А любовта е основата на цялото християнство. Каквото и да говорим, както каза светия апостол Павел в Коринтияни 14, мисля беше. И да говоря всички езици човешки и дори ангелски, щом любов нямам, нищо не съм. Той ще бъде кемвал в века, да говоря всички езици човешки, дори ангелски, щом любов нямам, ще бъда кивал в века и забравя го, да имам пророчески дар, да имам познание за всички неща и такава силна вяра, че да мога и планини да преместям. Щом любов нямам, нищо не съм. И още по-високо, да раздам целия си имот, да предам тялото си на изгаряне, т.е. мъченически да пострадам. Щом любов нямам, значи може човек да стигне до такава висота, да раздаде имота си и да мисли, че е станал свят. Но то не е така. Щом казва светия апостол Павел, че може и мъченически да пострадаш, може да раздадеш всичкия си имот и пак да нямаш любов в себе си. И се казва какво е любовта. Любовта е дълготърпелива, пълна с благост, не завижда, не се превъзнася, не се гордее, не безчинства, не дири своето, не се сърди, зло не мисли, на неправда се не радва, се радва наистина. Всичко извинява, на всичко вярва, всичко се надява, всичко претърпява. Любовта никога не отпада. А другите дарби, ако са пророчества, знае, така ще отпаднат. Така че, мили брати и сестри, много всичкото написано до сега през целия християнски съзнателен живот е за любовта между човеците. И както се казва в една от молитвите, който казва, че Бога обича, а брата се ненавижда, лъжец е и ходи в тъмнина. Тоест, не можем да твърдим, че обичаме Бога и се кръстиме и се кланяме преди иконите, създаваме чувство за голяма вяра в нас, а всъщност ние нямаме почет към човеците, уважение към ближния, любов към ближния. Защото по това Христос ще ни приеме в царството си. Любовта, която сме имали. Ако сме като езичниците, които обичат своите, всеки обича децата си, всеки обича своето, нали? Обаче истината е да обичаме всяко свое, плюс всяко чуждо, което му викаме ближен, за да може да изпълниме закона на любовта и да се спасем от Царството Христо. И още нещо накрая искам да ви кажа. Като човек, който живее в чужбина и на Запад от 16 години, наблюдавам, че обикновено има тенденция при нас, православните, да казваме на Запад били такива. Тоест лоши, с две думи. Лоши, обаче това, което виждам и в нашата земя, вече наистина и ние се променяме, не по-малко лоши ставаме от това, което е на Запад. Тоест всичките блага, които получаваме, ако получим 1 метър блага, т.е. благосъстояние, разкош, удобство, лукс, ние връщаме 1 метър духовно отношение. Тоест 1 метър назад в минус. Ако 1 метър в плюс, лукс и богатство, 1 метър назад. В момента живеем във време, в което един цар, не знам кой от вас се е замислял, един цар на времето, преди 200-300 години, не е имал хладилник, нали така се казва? Хладилник, не е имал автомобил, той е имал кон. Той не е помислял даже, че може и да пътува с 120 км в час и от точка А до точка Б да стигне за колко минути? 120 км в час, 60-70 минути. Отделно телефон, интернет и един цар с друг цар да се говори и да се вижда, визуално да се вижда. Музика от единия край на земята, другия край на земята, телевизор, видеосигнал. Един цар никога не си е помислял, че може да яде банани, ако е или портокали, апелсини, както го казват. Ако е примерно в северната част. Така че ние всичкото това нещо в момента го имаме. И въпросът е, че нас това ни прави още по, може би, не добри,
от това, че имаме всички тези блага. Напротив, ставаме все по-зли, все по-не можем да простиме на ближния си греховете и не можем да поздравим комшията, съседа. Като го видиш да му кажеш добър ден, как си, брате, добре ли си? А ние се мразим, ние се съдим, ние се гоним, ние се преследваме, ние се ненавиждаме. Така че, за съжаление, всичкото това, което имаме в блага, искам да ви кажа, че тенденция е да не ни прави по-добри. Както и нямаме милост към нещастните, страдащите и бедните. Това е, което бих желал да ви кажа наистина. Надявам се да не съм бил текчил и да не съм бил многословен. Отче. Благодарне, Отец мой. И аз ти благодаря много. Еве, що да ви кажам? Го гледате и го слушате. Отец Константин, пастир на Светата православна църква во Скандинавија, во Норвежка. клирик на Бугарската православна църква. И тој плени со својата православност, православно гледање на живот, со неговата едноставност, евангелска простота, чистота, праведност и љубов. Ние со Отец Константин прв пат се гледаме денес. Никогаш, ниту јас сум слушал за него, ниту тој за него. Точно, да. Меѓутоа, тоа што беше присудно да се сретнеме денес, за заеднички да го прославиме Троичниот Бог, Отецот, Синот и Духот Свет, е огромната љубов на Отец Константин кон литургискиот живот на црква. Тој е еден од ретките презвители на Светата Црква Божја, кој што дошле од некаде во Македонија, а кој што инсистирал по секоја цена да богослужи. И тоа од раните зори, кога ние овде почуваме со Света Проскомидија. Мене на почетокот тоа инсистирање на Отец Константин не ми звучеше реално и ме збуни, бидејќи не сум научил да имам работа со такви собраќа во мантија. А и кога дојде Отецот со неговата едноставност, длабокоумност, практичност на умот, ме восхити. Верувам дека истите ефекти ги постигна и кај вас. И заедно, јас со вас и вие со мене, од денеска натаму посакувате Отец Константин почесто да ни доаѓа во Кана. Христос се Јас ти будам. Много сте ми далече. Това е проблема. Много е далече. Трябват пари за да идвате. Но милостив Господ, дай Боже да... Тук ми харесва. Охрид, прекрасно място и има много история. Много история, много съдби, много, как да кажа. Но Господ е дал такъв климат, уникален климат. Аз живея от 16 години на мрак, да не се оплаквам, да не плача, но мрак, дъжд, климата е лош. Значи Скандинавието просто, как да кажа, има от 365 дена в годината, има някъде около 60 дена така, що годе слънце. И то слънце, ако сега отворя времето да покажа, сигурно е 12, 14, 15, 16, 17 градуса. Но, както се казва, всяко място си има своите плюсове и минуси да приоритети. Но тук наистина е прекрасно. Тук имате и езеро чисто, дано да не го замърсите като другите места по света, където не си пазят екологията. И имате туристи, имате, как да кажа, зеленчуци, всичко и сте на 700 метра височина, което е... Даже нямате толкова много мухи и комари, както има долу в низината, в ниската част. Така че
Грижете се и Господ да ви помага и да ви укрепва да продължавате си поддържате местенцето чисто и да даде Господ да нямате, как да кажа, противоречия между етносите тук, да се обичате един други. Няма значение кой какъв е от това вяра е. Все пак любовта между човеците трябва да съществува. И го имаме и отец Стефан. Да. И той също, да, като един добър пастир, защото той ме похвали да опазал ма Господ, аз съм, както казват светите апостоли, негоден слуга Божий. Дай Боже да съм такъв до края на живота ми. Но да пази Господ от прелест, защото прелестта на нас не ни помага. Напротив, всяка една дарба, която е дошла, тя е по Божия милост, по Божия дар. И дай Боже и ние като свещеници да я съхраним и да я подадем и на хората. И дай Боже и хората да възприемат и нас като истински хора. Защото има, и това искам да ви кажа на финала, хората имат някакси много погрешна представа за свещеника. Те си мислят, че свещеника не е от плът и от кръв. Той е само свещеник, той е ангел. Той никога не е по-бански, никога не се къпе по морето, никога не работи гол до кръста на нивата или не ходи по къси гащи някога и така нататък и така нататък. Което де-факто и той е човек като всички останали, той може да бъде турист, и той може да бъде работник и той може да бъде като всички вас, защото не знам Свети Сава ли кой беше казал, като го питали защо само грешници ръкополагаш за свещениците. И той казал, нали грешният човек ще разбере грешните хора. Ако бях ръкоположил ангели, нямаше как да разберат грешните човеци. Така че затова не на празно свещеника трябва да и жене, трябва да изживява всичките неща, които и вие като човеци изживявате в живота. Благодарим за прекрасните душеспасителни полки, съвети. И сега сите заедно здушно да му посакаме Благодарстваме. много я лета, многолетствие на Отецът. Дългоденствено е и мирно е житие, здравие и спасение, и във все благо е поспешение. Подаш, Господи, протоерею Константину и сохрани его на многая лето. И за протопресвитер Стефан много.